Мисля, че е време да ви призная нещо. Аз нямам вежди. Това са веждите, с които аз се събуждам всеки ден и да, знам, че аз съм си виновна. Натурално опашчиците ми слизат прекалено надолу и аз ги режа с дермапланер. Сега ще ви покажа точно как замаскирам моята липса на вежди за точно 5 минути. Това е продуктът, скъпа! Ако искате ламинация на веждите в къщи, това е твоят продукт. Както виждаме, има вградено апликаторче, което много се различава от другите. Изтисквате малко продукт, това прави уникален лифтинг ефект и го държи 24 часа. Хора, за да тествам този продукт, преди да ви го препоръчам, спах с веждите си. И на следващия ден носих същите вежди. Това, което аз обичам да правя, е да минавам с острата част на апликаторчето отгоре. Ето по този начин. Имаме моят доверен лифтен снач, отново на NYX, и започваме да попълваме навсякъде и да си правим опаш. Минали са точно 2 минути и аз вече имам вежда. Устойчиво е на сън, на сълзи, на пот, на дъжд. Най-любимото ми нещо е, че така като си я пипна с пръстче, нито остава, нито лепка. Направих и другата и сега си личи колко перфектно са ламинирани. И това е перфектният начин, по който аз пранквам хората, че имам вежди. Комбото, мила! Муа!